Когато говорим за избори, обикновено обсъждаме за кого се гласува. Почти никога не се питаме: гласуваме ли всички по едни и същи правила? Днес ще говорим именно за това. Между 5 и 7,5% от общия вод на парламентарните избори идва от чужбина. Макар за някой това да изглежда пренебрежимо, тези гласове се отразяват осезаемо на окончателното разпределение на партиите и депутатите в парламента. Например, през юли 2021 година именно гласовете от чужбина излъчиха партията победител на изборите. Ето вида на парламента тогава без гласовете от чужбина. След включването на вота зад граница, партията „Има такъв народ“ получи първия мандат за съставяне на правителство. Ето резултатът от вота в страната само през 2024 година. Ето окончателното разпределение след добавянето на вота зад граница. Тези гласове за партия Величие се оказаха решаващи тя да премине 4% праг и да влезе в Народното събрание с 10 народни представители, променяйки състава и числеността на партиите там. Непропорционалното влияние на такъв маргинален вод все по-често провокира въпроса на какво отгоре хора, които живеят в чужбина, имат право да решават кой ще представлява населението и кой ще управлява България. Отговорът е в Конституцията. Член 42 казва, че гражданите, навършили 18 години с изключение на поставените под запрещение и изтърпяващи наказание лишаване от свобода, имат право да избират държавни и местни органи и да участват в допитвания до народа. Въпросът не е дали българските граждани имат право да гласуват. Въпросът тук е при какви условия. Член 10 полага границите и условията за свободното волеизявление на българските граждани. Изборите, националните и местните референдуми се произвеждат въз основа на общо, равно и пряко избирателно право с тайно гласуване. Общо означава всички. Равно означава, че гласът на всеки един гласоподавател е равен на гласа на който и да е друг. Прякото избирателно право означава, че всеки лично и непосредствено изразява волята си, а не чрез представител. Това става с тайно гласуване. Основата и гаранцията за свободното волеизявление на всички. В България изборният процес се провежда при ясни правила. Тайна на вота, забрана за агитация в изборния ден, присъствие на наблюдатели и, разбира се, правоохранителни органи, налагащи санкции при нарушение. Извън страната държавата няма същия контрол. Това не е въпрос на желание, а на юрисдикция. Българската държава просто няма как да прилага правилата по същия начин. Въпреки това, всички гласове се събират заедно, за да определят окончателния резултат. Ако тайната липсва, равенството между гласовете е нарушено. Тайната на вота означава, че избирателят е сам и защитен от наблюдение и натиск. Това може да се гарантира само в защитена от държавата регламентирана среда. Когато средата не е регламентирана, държавата не може да предотврати нито натиск от работодатели или общности, нито предварително попълнени и формално пуснати бюлетини, нито агитация и натиск около секцията в изборния ден. Ако някой може да упражни натиск върху населението да гласува по определен начин, неговия вод ще тежи още със силата на всички останали, които той е принудил. Равенството между гласовете е загубено. Това справедливо ли е? Това са добре известни рискове при гласуването в чужбина. В България гласуват при строги правила, а зад граница
при липса на гаранции от манипулации на вота. Тези възможни нарушения в чужбина не могат да бъдат предотвратени от българската държава. Проблемът тук не е география, а липса на юрисдикция. Изборите трябва да са честни и равни за всички. Не в повечето случаи, не почти навсякъде, а винаги и за всички.